Bugarska. Srbi rado idu u Bugarsku, a Bugari u Srbiju. Evo vas ovde na sajmu. Kakvi su utisci? Šta ste spremili? Здравейте! Казвам се Роман Георгиев, от България съм. Представяме на щанда на България проекта за култура и история, наречен Исторически парк. Идваме за пръв път за участие в туристическо изложение в Сърбия и до момента впечатленията ни са добри, харесвани тук. Що сърби най-чаще посещат в Бугарской? Това, което ни харесва всъщност, е, че близки език, близка култура, спокойно се разбираме и се чувстваме... Места? Ами, за сега Белград най-ни харесва. А къде е реч о нама? Варна још? Ние сме близо до Варна. Близо до Варна, близо до Черно море е нашия проект, т.е. от другия край на България идваме. Колико люди живе от туризма? Колико е то бизнес? Нашият проект ли питате? Ами нашият проект сега започва да работи, е доста голям, разчитаме на много туристи. На 300-400 хиляди туристи да посрещаме на година. Що сте спремили овде на щанду? На щанда имаме други общини, тук имаме хотели от Велинград за спа, там има за ски, на Дунав, тук Русеграда представят култура, история по Дунавския регион. Различни обекти, хотели,